Така че и за тук беше сигурно баскетбола се радва на голяма популярност в момента, така че не е изненада. Кога ще видим толкова пълна мач от българското първенство? Аз мисля, че на много мачове до сега се е случвало зала Универсиада да бъде пълна. Когато започнат плей-оф и когато мачовете са интересни, изравнени възможности, ама самите реакции на публиката показват, че не само е важно да се побеждава, да се играе красиво и това е смисъла на играта. Срещнахте се с Пини Гершон. Какви са неговите шансове да стане треньор на националния отбор? По-скоро не трябва да говорим за неговите шансове, а за нашите шансове, какви са да стане треньор на националния отбор, защото аз мисля, че той може да стане на много национални отбори треньор, стига да поиска. Мога да оценя разговора като положителен и предполагам, че в близко бъдеще ще имаме някаква по-конкретна информация. Надявам се тя да е положителна. И накрая Българската национална телевизия закупи пакет от 36 мача. Кои са най-интересните мачове от тази програма? От 36 мача за всеки месец, заедно с Методи Манченко, избираме мачовете, които се дават по телевизията. Така че смятам, че ще направим добрия избор. Благодаря ви. Можете да ме питате и мене, евентуално, ако искаш. И Василена даже ще да, и включим. Василена да не се сърди. Наистина трябва красотата да се върне в залата, за да се върне и публиката. Моя приятел ми постоянно така казваше, търси красотата, резултата сам ще дойде и това се вижда и на терена. А Бейби Шак му хареса да стреля и ни смаза от тройки. 9 на 38 в момента, 21 точки. Преднина за отбора на N1 Mixtape USA. Гол Герит не успя да вземе тази борба, но нашите отново губят топката. Връща се Double Z за отбора на Тити Папазов и Еди Вълчев. И пак Бейби Шак. Дюк Тенгл казва на Тук как да го пази. Невероятен отскок на Бейби Шак. Заден ринг, това беше изключително красиво, независимо от забивката на успятел и Копринения, който може би трябва да се кръсти от милищия лебед, защото демонстрира нещо такова с всяко свое красиво изпълнение. Опит за много хубав пас към Спрингър, но не успя. Ето го Биг Брадър. Мачка като танк. Свят скоро не успя. И топка отново за американците. Силк. През Туквик. И отново Бейби Шак този път пропуска. Але пас на пистолеро към Туквик, не се получи. Дава очи, гол гедит от Вет Санта, невероятен пас. И пак Вет Санта не успя точно да забие, но поне се опита. Гол гедит. Загуби топката, което ще бъде в ръцете на Симо Найденов. Дава към Руснака, който е избутан извън игрището. Фаул на Бейби Шак срещу Кейн. Пак Симо, оу! И осмото чудо! След пас от лошия дядо Коледа. Ето го и Сакса, Станислав Савев. Номер 2 се завърна на терена. Пробва тройка веднага. Пропуска обаче. Две смени, връщат се Hot Sauce с номер 3.
И с номер 31 The Assassin. Убиецът. Тук Куик имаше старта на Лошия Дядо Мраз. Оле, момчета, къде е топката? Лошия Дядо Мраз е много лош днес. Обува червените бутушки и червения налакътник. Честно казано, аз не бих се зарадвал на такива подаръци в коледния си чорап. От камината. А тук Куик наистина беше като на slow motion сега. Забавено повторение, един hot sauce. Дали няма да попари отново Сега лютивия сос. Лютивия сос. Тук Куик е тусо днес срещу лютивия сос. Доста бавен беше бързака. Аз мисля, че като последно крайно тактическо решение ти трябва да смени съдията и да го пусне в игра. Така може би разликата ще стане по-малко от тези 31 точки в момента. О, хубав пас на Симо Райденов към перлата Джул. И пак Бейби Шак. Тройка или ще пробива? Не. Повлече се. Това ми напомняше на опит за задно битворк в водната топка, но не стана. Сакса. Да, напред сега тук Куик губи много лесно топката, много бързо я губи. И Джул не може да се пребори. 69 на 40. Невероятен пас! Според мен, ето не само професора може да се стига във филми и всички да са завършили поне по един курс по системата на Станиславски. Бърз курс. Ето го пак лошия Дядо Коледа. Сакса обаче не е съгласен да му прокара топката между краката непрекъснато. Пас за Симо. Бейби Шак разкри тези намерения след бърз доклад от ЦРУ. Ето го сега Hot Sauce. Ела да ме хванеш, казва Hot Sauce. И Дюк Тенго иска по-близка защита. По-агресивна защита. Подлюти се този път самия лютив сос, нищо не направи. Много бързи